малото семейство ще разреже своята прекрасна сладка сватбена торта. Оркестъра, музика за тортата. Окей, шикерезада по желание на младоженеца. Така, скъпи младоженци, хванете заедно ножа. Така както всичко трябва да правите заедно във вашия съвместен живот. И разрежете едно парченце от тази прекрасна, вкусна, сладка сватбена торта. След като разрежете парченцето, ще помоля булката да захрани младоженеца и младоженеца да захрани булката. Айде, аплодисменти за младоженците, аплодисменти! Кума, нека да отвори шампанското. Браво, куме, традицията повелява, че ако шампанското е пеливо, е много бурна любовта на младоженците. Да напълни кума чашите догоре и ще помоля да вдигнат на здравица кумовете и младоженците, а младоженците преди да изпият, да кръстосат ръце и тогава да пият до дъно. От това традицията повелява, че който пръв своята чашка, той ще командва в къщата. Давайте! Аплодисменти за булката. Тя ще командва в къщата. А този, който е втори, ще е по-пестелия. Значи, Ачо, на тебе се пада честа. Булката ще харчи. Така, сега шампанското е вино горчивано и вино пенливо. Така, нека да го подсладат младоженците с една сладка целувка. Горчиво на малото семейство. Горчиво! Скъпи младоженци, от името на вашите кумове, от името на вашите родители, от името на всички присъстващи, от името на Рико Бенд, пожелавам колкото е сладка тази торта, такава да бъде вашата любов през целият ви живот. Бъдете живи и здрави и безкрайно много щастливи. Много успех и късмет в живота. Господ да ви благослови. И сега едно съобщение към всички присъстващи, към всички гости. В чест на тези прекрасни младоженци Теди и Ачо ще има отвънка празнична заря. На български заря обаче.